Здравейте! Днес за първи път снимаме от прекрасния български град Пловдив, града под тепетата. И тъй като това е едно дебютно видео от град Пловдив, сме решили да ви покажем един лаптоп, който е дебютант на българския лаптоп пазар. Това са моделите ASRock от серията Multibook. Тази марка ASRock е не особено популярна в България. Това, което знаем за нея, е, че тя е част от компанията Asus. Asus, която пък вече е достатъчно световно известна, както и популярна доста в България. Моделите от тази серия са нискобюджетни. За разлика от нискобюджетните мобилни устройства, като да кажем нетбуците, те не правят огромния компромис с техническите характеристики, които правят нетбуците. Нека започнем. Това, например, е един 15,6 инчов лаптоп, както виждате. Има резолюция 1366 по 768 HD резолюцията и пълноразмерна клавиатура, която има и своя цифров раздел, както и по-голям Enter бутон, което го прави по-удобен за използване от хората, които са свикнали с по-голям Enter бутон на тяхната клавиатура на настолния си компютър. Клавишите са много добре закрепени към корпуса и клавиатурата не показва никаква гъвкавост, удобна е за писане. А пък името Multibook идва оттам, че всъщност този уж нискобюджетен лаптоп ни предлага един мултитач тракпад, който разпознава няколко вида движения, така че наистина да се очудим от техническите характеристики за цената, на която се предлага този лаптоп. Освен това, той е снабден с DVD записвачка, както и 4 USB порта, 3 от задната страна на лаптопа, още един от другата страна. А всъщност интересното за него е това, че той може би вече се превръща в най-евтиният лаптоп на българския пазар, който се предлага с HDMI изход. Също така лаптопа има и VGA изход за външен монитор. Освен това, той е снабден с 1,3 мегапикселова веб камера за видеоразговори, както и вграден микрофон, който ще ви позволи да разговаряте със своите близки. Освен това, лаптопът има и задължителната безжична свързаност, Draft-N, между другото, което също е много чудващо за лаптоп от този ценови клас. Така че имаме възможност да ви предложим и Ubuntu операционна система, която е безплатна. Както вече знаете от нашия информационен портал, Laptop.bg ви предлага тази възможност. Ако искате да притежавате напълно легална и безплатна операционна система, може да го направите, да я получите заедно с един от тези лаптопи. И така, много подходящ за ученици, студенти, хора, които разполагат с нисък бюджет, но пък имат нужда от сравнително добри технически характеристики. Един чудесен вариант. Заповядайте на Laptop.bg и разгледайте нашите предложения.